О, боже! Ко се молиш, ма пача? Кажи честно, всичките ли се разлапаха? Ами да, всички смукаха парчето. Сериозно ли бе? Ами да, е напълно сериозно. Първо тая черната като кюмюр, после стечето, гина тръбата и накрая Минка обща. Абе, слушайте, като се напихме, майта е бах в газа. Как така си ме е бал? Аз майта е бах. Ей, глупаци, с нощи ви е бах и двамата и ми излезе пъпка на хуя. Точка, изпушти кафето за шефа, да му се не ви идея, мама. Ще се навиди смотаната дъска, където взех за 10 лева от Калфанд. Опа, до тука си. Айде, махай. Цена да ям по 6 кюштета, 8 пържоли, 3 шишчета, 5 сачи и 2 хлеба. И викам, още ми се ядема. Не, още ми се ядема. Не, как нема? 180 кг чисто месо, трябва да се раним. Госпожо, ми домашното. Знаме от деца като тебе, вече мисля да си изтрия приложението Mad Lips. Аз харесвам вената и чалга. Да ти го начукам на тебе, на чалгата и на вената. Гоша, увери на Сянка, че тук си бал путката майна, брат, 40 градуса джега, направо умирам кап. Ге, виж каква си сима, ге, Гошо, ей, майка му, дей в пустичката. Тук ще се отдава за едната цица да му ибам майката, гьо, скачай вътре е хладно. Уважаеми пътници, Баце Сандефе, всичката рикия на самолета свърши! Кажете нещо, с което да се похвалите. Ами, както знаете, аз имам приятел 6 месеца и не сме спирали да правим секс и вчера за първи път той свърши. Да ти чоплиш нотите не е полезно. Дразним ли те? Как рупат, ага? Знаете ли кой е Васил Левски? Антони Стораро. Букуци малки. Сега всички тук се слушате малко. Имам един приятел, който има порното на Сузаните и каза, че го покая на всички. Аре, с мене. Моите приятели по принцип ми се смеят, че не съм мога да играя на CS. Само по 2-3 кила съм правил. Миналия ден седнах, един ден играх 6 милиона кила. Сега ми се кланят мишките мама им. Татко, Роналдо се премести в Ювентус. О, скъпа моя малка. Сега първо ще ядеш бухтички или направо ще минем към той да ми лапаш хуя, а? Май направо ще го лапам. Искам да ям мръсен джуниор. Защо мръсите джуниори са затворени в неделя? Спокойно е, брат. Няма спокойно, искам джуниор с чеснок в соси самурайски. Хванах я за косата, ме бутах и го до гърлото и започнах бак. Цялата се зачерви, от дебеля и корен почнаха да хвърчат кюфтета, раеш. Я кажи сега, лапал ли си чурата ти, бе? Не бе, не съм, бе. Ми казаха, че си я лапал. Не бе, не съм, бе, честно. Лапал си я, бе! Лапай чура, айде лапай чура! Лапай!
Лапай, чура, айде, лапай, чура! Тая вечер ще го лапаш? Тая вечер ще го лапаш! Леле, газа ти мирише. Мириши майка тебе, Вашка! О, Раус. Ръката ти мирише на най-сочните фъшки. О, аре лата измяма. Вчера си взех една М3 2012 година, супер напомпана, чипосана, ремапната, кожен салон, всичко точно и отивам на булеварда и дойде някакъв Голф 2 и ми ба майката и не е честно, то не е честно, тебе не е честно. Обаче, и Миро, погледнете си пишките, бе. То, с който има най-малка пишка, ще ме отрежем. Вие сте с най-малката пишка тук. Чека си ти, бе. Майка ти друго ви каза вчера. Значи сега и тук ще вечеряме, ама вие чуете сега. Напред по една-две снимчици. Вижте, мащабно да го разберем. Мислете мащабно е. Напред една-две снимчици. Къде ще идете такъв корец? Бах ти, расиста, да тайва.